всякакви ларви, движещи се в астралните пространства, нека да напуснат. И така, Самодивска лечебница тук. Завръщаме се днес с един енергийно-целебен разклад. Днеска ще направиме така ни повика пространството, полето. Има нужда на колективно ниво, колективното поле. Има нужда от изцеление и за това ще работиме с карти днеска. Не знам с каквито съм взела, каквито са ми попаднали. В полезрението, каквито се дадоха, такива! Любими мои, как сте прекрасни! Пишете, между другото, виждам, на който му попадне това видео. Ако не сте абонирани, се абонирайте за канала Самодивска лечебница и напишете виждам, още преди да сме стартирали, в коментарите като доказателство, за да видя как се движат алгоритмите в YouTube, на кой му е попаднало видеото. Така, ще направим целебен разклад, общ, с някакви насоки, послания. Също ще има имплантирано и вмъкнато изцеление в този разклад, така че ще резонира на 100% от хората, независимо дали ще чуете някакво послание. Със сигурност за всеки един от вас, който попадне на този разклад, на това видео, ще има нужда да чуе нещо или да премине през това изцеление. Така че останете, не излизайте от екрана, останете на екраните. Телевизорите, какво беше? Имаше нещо свързано с някакви реклами, някакви телевизионни предавания в миналото. Айде, започна, че искате тук да работи. Минали програми на 80-те, деца на 80-те и 70-те години. Преди 90-те, преди новите времена, преди демокрацията да настъпи. Повечето ще се отнасят за вас. Тук ще има чистене на разни ментални програми, придобити от социума, придобити от рода, от родовата линия. Нещо тайно да стане явно. Така, напиши заявявам, включвам се и напиши една думичка. Първата дума, която ти дойде, след заявявам, включвам се в коментарите и я напиши като намерение за разклада и за процеса, в който влизаш. Хайде, ще е много интересно да видим на кой каква думичка ще му хрумне. Напишете заявявам, включвам се и първата дума, която ви хрумне, която ви дойде, въобще на всяко едно ниво, на мисловно, ментално, с енергийното си тяло я почувствате, усетите на физическо ниво. Всичко тайно да стане явно. Дяволът каза. Енергийна програма, която излиза на повърхността, програма, която сте я живели. При по-голямата част от колектива, тая програма е свързана с пари. При по-голямата част от колектива тази програма, която излиза и се осветява от дявола сега в момента, е свързана с пари и благоденствие. Основата какъв е, питаме сега, висшите сили, какъв е корена, каква е основата на тая ментална програма, която пречи на благоденствието, изобилието, благосъстоянието, просперитета, разцвета, движението и енергията, защото парите са енергия, и енергията да тече през хората, така че да привличат парите и благосъстоянието в живота с лекота. Каква е основата на тая програма? Корена. Няма пари. Основата на тази ментална програма при повечето от колективната енергия се дава предадена от поколения назад от родовия егрегор. Няма пари, корен и вече всички нейни производни, които идват. Започват да идват парите трудно, започвате да теглите кредити, започвате да се въртите като хамстера в колело.
от заплата до заплата чакате, взимате някакви пари, дойдат хопа-ха пари, участвате в някаква практика, идете тук, идете там, хоп, ритуалите на самодивска лечебница заработят, вземете някоя сума пари, не дадете след това, няма благодарност, между другото, който желае, понеже е изключена на канала опцията на благодарностите, супер благодарности, можете да правите дарение на PayPal с имейл paulina8080 @klomba.com. Можете да правите дарения на този PayPal, аз ще го напиша в това видео, така че съвсем спокойно, който желая, иска да спази закона за благодарността и за обратната връзка и въобще да върне енергията и това, което е получил в замяна като дар от сърце, може да направи дарение на PayPal. Така. И дойде ви някаква сума пари, хоп, тя изтече. Нещо друго се появи, колата, някаква част на колата, ремонт, идва. Айде, пак почва да се кашля, защото излизат много неща в момента. Той е колектив, луда работа, той е колектив. Вече аман от чистене на колектив, бе! 90% от програмите, които ходят в пространството, са свързани с колективното цяло. С колективното съзнание. И така, излизат ви някакви непредвидени разходи, тия неща се изговарят тук умишлено, нарочно, някой ще ви жегнат думите ми. Наблюдавайте себе си, как реагирате. Някои могат гняв да изпитат по някое време, като чуят тона ми на говорене, това, което казвам. Наблюдавайте кой бутон ще ви натисне и как се чувствате. Други могат да се разплачат по някое време. Смях за други. Наблюдавайте себе си и пишете обратни връзки в тия коментари. Пишете в тия коментари. Има толкова хора. Има гледания много на видеята. Особено на някои основни видеа. И хората гледат и мълчат. Споделяйте, говорете, пишете. Защо така не споделяте, бе, хора? Това е много ценно нещо, уязвимостта да се отвориш и да споделиш. Как се чувстваш, през какво си преминал, какво си усетил, с какво ти е било полезно това видео, да благодариш на човека, който е седнал и си отдал от времето и жизнената сила и енергия, да ти направи благо на теб и така безвъзмезно, с добро сърце и с много любов. Разчупете се! Тук ще има много засегнати в това видео. Мощно изцеление върви на заден план и на заден фон. Наблюдавайте себе си. Така, тази програма е много тежка. Гледайте какви неща излязаха свързани с нея. Но руши се. Много трудно, но се руши кулата. По кулата излиза в момента. Така, напишете сега в коментарите. Пускам програма "Няма пари". Основен корен. Освобождавам се осъзнато от програмата "Няма пари". Основен корен на нейните производни. Те могат да ви излязат в следващите 12 часа. Наблюдавайте себе си. И така, по кулата нека да се разруши това, което беше видяно, това, което беше осветено, и с силата на благотворящия вълшебен ключ да бъде изцелено, да бъде трансформирано и да бъде пренаписано. В програма "Винаги имам пари". Винаги имам повече от достатъчно пари да посрещна своите нужди. Парите и благоденствието са мое рождено право. Отварям се да получа диаманти, брилянти
брилянти, всякакви бижута, злато, сребро, драгоценности, скъпоценности. Отварям се да получа не само в материален смисъл, но и зад колисен смисъл. Това са лечебни фрази, които подавам. Така че наблюдавай себе си в момента дали се отваряш или имаш вътрешно съпротивление някъде. Отварям се да получа. Отварям се да получа. Разкоствам тази плът, която в момента разнищихме. Там, където се намираше в менталното тяло и в корите на мозъка, в недрата на подсъзнателното хранилище, корена няма пари. Отварям се да получа вече. Отварям се да получа. Изгарям нишките на старото и внедряваме новата програма благосъстояние, благоденствие, изобилие. Благосъстояние, благоденствие, изобилие. Ключ за мокия заек. Ключ за мокия заек. Злато, брилянти, богатство, изобилие. Пари, финанси, просперитет. Златни дарове, вещет. Ключ за мокия заек. Ключ за мокия заек. Пренаписваме новите страници на подсъзнателното хранилище. Пренаписваме новите страници и влагаме новите програми. Така. Смърт на старото. Смърт на старото. И едни такива отношения, които водят до кармични обременености, отношения свързани с кармични кръгове, с кармични цикли, с кармични партньорства. Отношения, които буквално изгарят жарта в пепелта. Това може да е абсолютно за всеки един от вас да се отнася, нищо, че имате спокойни взаимоотношения, да се изцелява някаква част на безсъзнатото ниво от родовия егрегор на колективно ниво, в колективната памет, в колективното пространство. Или да се разчиства някакъв път на нещо старо и преживяно, свързано с кармични взаимоотношения. За жените позволете си да се отпускате и да бъдете по-сензитивни, да се свързвате с стихиите, да работите с тях, да правите разни пътешествия земни, да отдавате даровете на земята. Сега тук не ми идва нещо като послание. Много хора, които ще гледат това колективно изцеление, колективен разклад също така, са ориентирани към стихиите, към изучаването на практиката с стихиите, към изучаването на енергията на дърветата, на духовете пазители на горите, на растенията, въобще даже някоя част от зелената магия всъщност ми идва сега на приготвяне на билки от фари. Някои жени, има и мъже тук излизат, и мъжкото, и женското. Искате да работите, имате нужда от ресурс, с който да работите. И сега тук се дава шаманската система, която аз преподавам вече много години. Тя е с 26 енергийни символа. Шаманска система Амадеус. Хора, който усети тези мои думи тук и сега в момента, това въобще не беше предвидено, излезе си в пространството, свържете се с мен, ще имате процент отстъпка от тази енергийна система, да ви я преподам, да ви дам знанията, да започнете да работите с тия символи, защото на вас ви е дадено. Шаманската система Амадеус ви зове, ще ви направя отстъпка,
с код видео, пишете ми на страницата Самодивска лечебница на Месенджер в Самодивска лечебница Facebook, страницата с код видео и аз ще ви направя отстъпка процентна от таксата на тази енергийна система. Но работете с нея. Вие ще си усетите. Който го усети това мое послание, вземете, не се комете, не се чудете. Не се борете. Това е много точно послание. Вие ще си усетите кои сте. По-малко хора се обръщат и енергийно и въобще усещат, душата им ги води към тази система, но който усети, че иска да работи с тази система и душата му го е довела до нея и се е доверил и не е сгрешил, започнал е да практикува и да трансформира живота си. Просто хората, на които съм предала тая инициация в шаманската система Амадеус и са започнали да работят с нея, са преминали през огромна трансформация. Така, пишете ми. Но бъдете по-свързани с природата. Сега тук има едни депресивни състояния също, които излизат. Те са на някои хора, защото се чудят се какво се случва в живота им, в какъв момент от пътя са в момента. Сега, ако имате нужда от восъколеене, свържете се с мен, защото скоро започвам да пътувам и да водя разни събития из страната. Няма да се занимавам с тия неща. Така че пишете ми за восъколеене и за заявка за индивидуални ритуални видеа, в които знаете, заявявате ми тема и аз сядам и работя енергийно, специално за вас, с езотерична практика. Записвам ви видеото и ви го изпращам. Изцелявала съм хора и с физически разни болесни състояния и на кожата и всякакви други подобни, ментални и така нататък. Така че правете заявки, защото пак казвам, скоро заминавам. Като тръгна на път, няма да се занимавам с тия неща, поне юни месец. Така. Но бъдете на щрек, събудете се, защото това, през което преминавате в момента, то е знак. То е зелена светлина за това, че сте на пътя си. Зелена светлина за това, че сте станали по-сензитивни. Вие започвате да се пробуждате, да пробуждате душата си. Да виждате другите хора как реагират. Когато отидете в магазина, той човек какво прави, как пазарува. Всичко започва, защото вие сте пробудени и сензитивни. И това, че ви дразни, е една мъничка лавушка от енергията и от сензитивността на пробудените хора и на пробудените души. Така, но на прав път сте. Пробуждате се. Не се, как да кажа, каква дума да дойде тук, която е най-точната. Не се дърпайте назад, не си мислете, че това е нередно или че това депресивно състояние, хайде за анулиране да го кажем, или лек хаос вътрешен, който усещате и незнание на пътя, незнание в посоката, незнание как да продължите живота си. Това е просто нещо минимално, което ни се казва, че след него идва наистина яснотата, идва осъзнатостта, идва знанието, идва мъдростта, идва вътрешната зелена светлина и обесения ни казва: пусни всичко старо, спри да гледаш назад към миналото, то вече не съществува. Само тук и сега фокусирай се. Ако имаш някакви негативни мисли, постоянно кръжат в ежедневието ти. Негативните мисли водят след себе си негативни емоции. Ако тия неща ги преживяваш, това означава, че ти живееш или в миналото, или в бъдещето. Ти не си тук и сега, така че спри и се занули. Ин и Ян ти говори, вътрешния бог и вътрешната богиня ти казват: направи обединение, тук има конфликт някъде между вътрешния бог и вътрешната богиня, между вътрешния баща и вътрешната майка за някой от вас. По тази тема, ако я усетите, също ще работя, ще взема заявки индивидуално за някой от вас да работим, защото този конфликт е много често срещано явление напоследък. И е важна причина, на която хората поради незнание не обръщат внимание. Но
Заземете се. Тук системата Шакти и Шива, който работи с нея, също много добре. Тя е свързана с енергията и с баланса на вътрешния бог и вътрешната богиня, така че който съм инициирала и в енергийната система и е преминал и обучението Шакти и Шива, той много добре знае колко благотворно се чувства след това и как няма вътрешен конфликт. Не се бият богът и богинята. Няма превес на мъжкото, няма превес на женското. Всичко е в синхрон и нещата се случват с лекота след това, когато искаш да проявиш нещо в живота си, призоваваш, работиш с енергията, с мъжката енергия, с Шива, след това с Шакти и така нататък. Но бъдете осъзнати и влезте в лекотата на сърцето си. Ин и Ян ви казват, трансформирайте наистина енергията си, защото там нещо вътрешно бълбука. Има конфликт между вътрешен бог и вътрешна богиня. Нека да изстреляме с енергията на пеперудата. Ето вижте, тук има една пеперуда. В лекота да се случи целият процес, да се заземят двете сили, да се заземят двете енергии, да се изцели сърцето и да се изцели дружбата между вътрешния бог и вътрешната богиня, а също и проявлението на във външната материя, защото каквото ти е вътре, това ти е и отвън. Някъде има конфликти, някъде има жени, които плачат в момента, излиза в пространството плачещи жени, които се срещат с агресивни мъже, с неподходящи мъже, или такива, които се срещат с по-слаби мъже, така наречените женски мъже, които не поемат отговорност. Има други конфликтни ситуации на жени, които живеят дълги години в съвместна дружба. Имате нужда от повече сексуалност и отрезвяване там в взаимоотношенията. Сега, друго нещо. До 30 дни, до 33 дни, я да видим тук нещо друго, 30-33 дни ще се случи голямо отключване за някой от вас до 30-34 дни. Голямо отключване, голямо сбъдване, големи шансове за реализацията на най-големите ви копнежи. Сега, погледнете към най-долната златна рибка. Хайде, намислете си желание. Дайте да събудиме вътрешното детенцето, че се обади и вътрешно дете. Тук има и елемент на изчистване на вътрешно дете. Дайте да отключиме това вътрешно спящо детенце във всеки един от вас. Чакайте, че фокуса тук някъде не иска да се изкара детето. Толкова много пренебрегвате, че нито смях, нито се смеете, нито се радвате, нито щастливеете. Затова е замъглена рибата и не иска да се фокусира. Така, готово. Призовете, сложете на сърчицето си едната длан на сърцето, няма значение коя е едната длан на слънчевия сплит, сложете ги. Свързвам се с вътрешното си дете сега. За какво желае? За какво копнее вътрешното ти дете? Какво е първото нещо, което ти дава сега? Какво иска да сбъднеш и да проявиш за него? Хайде, погледни златната рибка и си намисли желание. Точно както е мъничкото детенце, тичащо босоного някога някъде по нивите, по тревите, по улиците до късно, съпровождано от песента на щурците, си копнееше там някъде. Хайде! Какво е първото нещо? Първото желание, мечта, ти сбъдни за мен сега. Хайде, златна рибке, погледни златната рибка и изречи. Как се чувстват детето сега? Как се чувства вътрешното детенце? Какви чувства, усещания преминават? Разлива ли се? Излиза ли щастието? Излиза ли удовлетворението? Излиза ли лека вълна на вътрешно доверие? Мъже, бъдете силни. Мъже, тук имаме мъже много в колектива, които също гледат видеята. Мъже, бъдете силни, подкрепящи.
жените ви изпращаме благословия. Нека да благословим сега всички жени тук, да напишем благославяме мъжете в коментари, а мъжете да напишат благославям жените, женското начало, женската енергия. Благославям всички жени, това, което ви дойде. Хайде да се благословим взаимно. Благославяме мъжете. Благословени сте, мъже. Изпишете го в коментари. А мъжете от своя страна да отвърнат към нас, жените. Благославяме ви, жени. Благославяме женското начало. И нека Бог Один да изчисти и да изпепели всичко, което излезе тук по време на този разклад, всичко, което излезе в пространството, всичко, което го разнищихме, всичко, което го осветихме, да го изчисти и трансформира по най-добрия начин. Така че всичко да е в благоприятен изход и благоприятно разположение за всеки един от гледащите, участващите в този разклад, в това ритуално видео. Благоприятен изход. Благоприятен изход. Затваряме каналите. Осмица, благоденствие, изобилие, благоприятен изход. Благоприятен изход. Затварям, запечатвам работещите канали. Благоприятен изход за всеки един от участниците в тази ритуална практика. Върнете се след това, като приключиме, и си вижте първата дума, с която навлязахте, и вижте какви осъзнавания ще имате в пространството. Първата дума, с която заявихме и навлязахме като намерение в полето. Така, нека да е благоприятен изхода за всеки един от вас и делата ви да се развиват в лекотата, да разцъфне божествената любов в сърцата и Вселената да ни дари с благата, за колкото му се позволява, за колкото е отворен да получи. Нека да получи. Бъдете благословени, споделяйте видеото, сложете един thumbs up, лайк, палче, харесване, споделете видеото с близките хора, обкръжение и очаквам ви скоро в следващата наша среща. Просто бъдете! Паулина Духлинска, Самодивска лечебница.